Едно, две, Добре. три. Добре, що Не трябва ли да ги запалим тия свещи? Понеже кадилцето... Така, дори за да добре, стане. добре. Само питаме. Няма проблем. Да, и така може. Не? Ще разбера. Така, горе-долу. Готови сме. Момент само да изтегам да затворя вратата. Да. Да, добре. Нас ради родися от роча младо превечний Бог. Обични съграждани, брати и сестри, свети пророк Исаия свидетелства за месианските времена, за идването на Спасителя в света с думите: народът, който живееше в тъмнина, видя голяма светлина, защото младенец ни се роди, син ни се даде, и ще му нарекат името Бог крепок, властител, началник мира, княз на мира. И ние призоваваме всички братя по вяра и всички хора с добра воля по света да живеем в мир. Защото името на Спасителя в пророческите слова, както казахме, е името Княз на мира. Христовото рождение яви на човечеството Божия Син. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен. Дошъл в света, за да спаси света, чрез откриване на верния път, великата истина и вечния живот. В нощта срещу Рождество небесата възвестиха славата Божия, възпята от ангелския химн. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците блага воля. И до днес тази голяма радост за всички човеци стопля сърцата ни, изпълва ги с непреходна красота и изобилие на благодат, с мир, който надвишава всеки ум. Поздравът на Спасителя към неговите ученици всякога беше: мир вам! И още: мир ви оставям, моя мир ви давам. Христовите следовници са синове на светлината и радетели за утвърждаването на мира между народите и обществата, за да се разгръщат свободно и творчески съзидателните сили и благородните стремежи на човешкия дух. В мирна обстановка се постига и справедливостта, необходимо условие за разбирателството и взаимното сътрудничество, за правилното разпределение на земните блага и благоденствие за всички. Към нас е отправен и апостолския призив да се отклоняваме от зло и да правим добро, да търсим мир и да следваме подир него. Високо достоинство определя Спасителят на радетелите на мира. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат синове Божии. И тъй, радвайте се, съвършенствайте се, живейте в мир, и Бог на любовта и на мира ще бъде с вас. Честито Рождество Христово! Честита, благословена с мир, здраве и благополучие нова 2013 година!